организатора, ти си душата на тази работа. Всеки те сочи с пръст. Как е възможно всички да те познават, а ти никого да не познаваш? Според устава не ми беше работа да ги познавам. А те трябваше ли да те познават? Да, за да се срещат с мен, трябваше да ме познават. А откъде те знаеха? От Букурещ, когато ме извикаха там, за да ме турят в моя работа, срещна хора от различни краища, но те бяха с маски на лицата си. Само моето лице беше открито. Затова по-късно, като ходих по техните места, те ме узнаваха, настигаха ме извън селищата и аз им предавах книжа. А какво пишеш в тези книжа? Не зная, те бяха запечатани. Тъй, Левски, стига си ни въртял. Не е било то само за едни книжа. Ти си събирал хората и си правил комитети, да не би вътре да са влизали маскирани. Да, имало и маскирани. Тук им паднаха маските, но повечето бяха чисти хора. Да го махат! Успокой се, още един въпрос. Освен с Димитър, с кого ще сте обикаляли заедно? Какъв Димитър? Такъв като тебе, душманин на султана Димитър Общи, дето обра царската хазна. С никакъв Димитър не съм обикалял. Какво искаш да кажеш? Да ти го пак, че пак да ти го кажа? Всеки обираш на държавна хазна би казал, че е бил с мене. Дори и вие. Ала били ли сте? Какви да сме били? Какво искаш да кажеш? Бях сам. Това искам да кажа. Че какво можеш да постигнеш сам? Бях сам. Сега не съм. Ей, това съм постигнал. За това съм доволен и от края си. Кои са с тебе? Целият мой народ. Не го виждам. Аз го виждам. Той е в дълбока пропаст, Саид Паша. Питам ви, кой го хвърли там, милия ми народ? Питаш ли? Тук питаме ние, чапканино. Тук ние качваме и сваляме чапканите от въжето. Чуваш ли? Добре запомни това. А вие запомнете друго. Чапканите колкото мрат, толкова повече стават. Ама мрат и работа вършат. Душманска работа. Това вършите вие. За душманите душманска. За човеците човешка. Да мълчи! Знаете ли, правдата и лъжата спорят, ала свидетели няма. Ей, това е нашата. Ти ли си правдата, бре? Аз не съм лъжата. А тези почтени хора тук не са ли твои свидетели? Да между тях има българи, твои сънародници. Тук няма мои сънародници. Как да няма? Как да няма? Ами Хаджи Иванчо, ами Хаджи Малю, покажи ги де. Пеша Тодоров. Предателството няма родина, предателят няма народ. Кого имаш на ума си? Всички чурбаджи и зедници, всичките ви имам на ума си. Мале, какъв хързатин поклет душман! Кого искаш за свидетел? Денят видео ден.